В центъра на Добрич, в сърцето на стария Добрич, човек може да се докосне до историята с помощта на Ивелина Романова, която разказва много интересно и много любопитно. Да я помолим сега да ни върне много години назад в историята. Колко години? Някъде около 6 хилядолетия преди новата ера. Оказва се, че тук в Добруджа се е заселило най-древното население, което ние смятаме, че това са най-първите земеделци по нашите земи, така да се каже. Ние не знаем как са се казвали те. Наричаме ги култура Хаманджия, култура Варна, култура Сава, по мястото, където за първи път са намерени артефакти. Специално Дуран Кулак за момента се явява като еталонен обект по праистория за Европа. Явно тези хора са живели доста дълго време, от 6-то хилядолетие до 4-то хилядолетие, когато е станал потопа всъщност. Но през цялото това време са се случвали различни неща. Тоест, виждаме, че те първо са се строили едни къщи като землянки. След това пък виждаме 5-то хилядолетие, явно е станало някакъв друг катаклизъм. Науката доказва, че е станало някакво голямо земетресение на това същото място, което най-вероятно е разрушило тези къщи и се е наложило те да си построят нови, но вече с по-масивна основа, така наречените с каменна основа, и след това започват явно да градят пластове, глина, или това са първите жилища от камък в континентална Европа. Пак повтарям, 5-то хилядолетие преди новата ера. През същото това време тези хора явно са търгували със своите съседи. Ние знаем, че по това време, нали, пари е нямало. Те са търгували стока срещу стока. Казахме, нашите хора са били земеделци, т.е. те са произвеждали зърнени култури и са търгували със своите съседи в така по-на юг с най-различни украшения. Имаме така наречените гривни от мида спондилус, от едно друго мекотело денталиум. Имаме и малко златни предмети, но една златна спирала се оказа, че това е най-старото обработено злато за момента, което е открито до този момент. За цели свят ли говорим или за... Да, така, да, така поне показва химическия анализ или този анализ, който е направен от специалисти. Тя е някъде около 4600 години преди новата ера. И като добавям още 2014, всеки може да сметне на колко години е долу-горе тази златна спирала. Освен това, Дуран Кулак е известен и с това, че тъй като тези хора дълго време са живяли на това място, разкрит е най-стария, най-големия праисторически некропол в цял свят. Ние в нашата експозиция представяме три оригинални жречески погребения, които няма къде на друго място по света да се видят. Така както са открити с оригиналните кости, с оригиналните гробни дарове, така ги и представяме. Този тип на представяне се нарича и инсито за специалистите, а за тези, които не познават науката, история, археология, може би ще бъде много любопитно и интересно да дойдат да ги видят с очите си всичките тези факти или артефакти, както ние казваме, които показват нашата най-древна история тук в Добруджа. Това е гроб 251, вижда се номера. Умишлено сме поставили тези номера, за да се добие представа, че наистина става въпрос за един много голям некропол. До момента са разкрити 1204 погребения. Част от тях все още лежат под морската, под водна среда, така че не са разкрити, но тук ние представяме три жречески погребения. Това е едно от тях на жрец или, да речем, цар за тогавашното време, но това е бил най-почитаният и уважаван човек сред цялото общество и той е погребан с тази двойна брадва от еленов рог, погребан е също с гробни дарове, виждаме най-различни глинени съдове. Този така съд, който се състои от две части, глинен съд, е изключително интересен. Това е било голямо изобретение за тогавашното време. Ние го наричаме печка или термос. Затова, защото отдолу няма дъно и отгоре има отвор, където да влезе това така съдче с биконично дъно.
Явно вътре са поставили въглени от огнището и така тлеяки затоплят това съдче и това, което е поставено вътре, то дълго време се съхранява топличко. Освен това виждаме и няколко пособия, които явно е използвал в ежедневието си. Виждаме от кремък едно нощче, виждаме някакви тук също от кост шила. Освен това, забелязваме, че има и накити. Две медни гривни и от тук се подава леко едно парченце от така наречената гривна от мидата спондилус. За тогавашното време той е бил старец. Нашата идея за експозицията бе да представим раждането на една цивилизация и накрая ние завършваме, както вие разбрахте, с тези жречески погребения, т.е. със смъртта, която е неизбежен фактор за хората въобще на Земята. Така че ние по този начин искаме да покажем вечния кръговрат на живота.